Сега ще ти покажа този модел чувалче, който е поръчан с сива промазка и розова кохавлия. Отзади е с 5 отворчета за колани. Тази част е непромокаема, която пази детето от студ, от дъжд и от вятър. От вътрешната страна е с мека кохавлия, която много топли. Ела с мен да я сложим на количката.